Доброто на всички! Стига си викал! Доброто на всички! Добре дошли на Петъци с Зарко! Днес ще живеем като скалата за цяла седмица. Реших да направя това видео, защото скалата е един от най-големите ми идоли. Нека да видим как започва неговия ден. 4 o'clock in the morning, I wake up. 4:30, 4:45, I'm doing some sort of cardio. Open these garage doors. It's still dark outside. I do this and then I'll have breakfast and then I will go do all my strength and conditioning training at a gym for about an hour. And then I'll go to set. Всички знаем, че скалата е доста успешен човек. И именно това мен много ме мотивира. Успехът, който той е постигнал, не става случайно и не става с събуждане в 10-11 часа сутринта. Или то вече е обяд, ако следваме неговия режим. Затова реших с това видео да се адаптирам спрямо неговия начин на живот, с неговите хранения, не точните калории, защото ако следвам неговите калории ще надебелея, няма да кача мускулна маса, не работят така нещата. Опитах се да тренирам като него, опитах се да се храня често като него и най-вече се опитах да се трудя като него. Затова нека видим всъщност какво се случи, когато аз се опитах да стана в 4 часа. Всички скали, камъни. Надявам се, сте се наспали. В този сайт, който го намерих, първото нещо, което той прави в 4 часа е да отиде до туалетната, да се измие зъбите и какво? Що съм върху туалетната? Ей, какво смислите, че той не ходи да? Защо трябва да ставаме толкова рано? Каква е целта на скалата с ранното събуждане? Целта е той да свърши повече работа. Това е единствената цел. Това, че той започва толкова рано деня си в 4 часа и започва да тренира, това му дава именно този буст или така наречената сила още от страната, той да започне с желание всичко. За жалост, аз не намерих фитнес, в който да отида толкова рано. Затова реших като се събудя, след като свърша работата, да започна да работя докато не отвори фитнеса. Тъй като сметнах това за сполучливо. Тъй като е още 5 часа. Аз забравих какво ще направя. Ще напиша няколко имейла. Дори не знам къде е камерата, аз не виждам. Най-лошото е, че просто сидя и гледам в една точка. Дори не мога да мисля сутрин. Принцип, ако в момента бяхме в груби аз, щеше вече да е светло. Тук в момента е 6:25 и е минус 2 градуса. Голям че бачам! Това изглежда мега епично. Голям кеве! Супер лед! Значит, слушайте сам.
А? С едно пале V6. Радио Нова. Само хаващата от странта. Скалата става в 4 часа. Да. И веднага отида да тренира. Само че... Ще ми го кажа в прав текст. Нямаш как това да стане, защото виждате каква мъгла е. Отделно мега студ. По-хубаво да се направя една хубава тренировка, защото това е цялата идея на скалата. Той да става и да го прави с желание. Аз нямаше стана да го направя с желание. Ако имаше зала, в която да стана и, нали, която да отида в 4 часа сутринта, щях да отида, аз не знам. Все още съм, нали, в... Все още съм нов провинционалист. Извън видеото, надявам се, с именно този чалендж да... Аре, стига с тия дупки, бе, брат. Гей! Дори не се мести ръката в момента. Аз в лодка ли съм? От тема в тема, не мога да функционирам. Ще се опитам да ставам и извън това предизвикателство вече в 4 часа, защото е мега якото. Или дори да не е в 4, в 5, за да може за един час да се намотам, да се наям, да се изак... Колкото до самата тренировка, опитах се да намеря различни тренировки, не само от неговия инстаграм, и попаднах на сайт Man of Many, където са описали тренировката му спрямо инстаграма. Номер 1. Бягане на пътека 30 до 50 минути. Както видяхме от видеото по-рано, че той започва с кардио, което е окей, вярно. После отиваме и ядем закуска, което също е вярно. И после продължаваме с останалата част от силовата тренировка. Обаче, тук пропускаме абсолютно всякакви загрявания, стречинг, пропускаме абсолютно всичко и директно отиваме към тренировката, което е всъщност абсолютно базови упражнения, без никакви обяснения за това колко време да почиваме, дали трябва да увеличаваме с всяка серия килограмите или да ги намаляме, дали имаме супер серии, въобще нямаме никакви обяснения. Но аз направих именно тази тренировка. След направата на тази тренировка, искам да ви дам аз съвет от човек, който е запознат с тренировките. Не съм професионален треньор или каквото и да било, но съм имал доста клиенти и приятели съм тренирал и знам горе-долу как трябва да се стресира едно тяло, за да може да достигнем именно резултат. Първо се започва с стречинг или разтягане, загряване, разгрявка, както искате го наричай. Периодът, който ние трябва да почуваме между сериите. Между другото, на едно от упражненията случайно е 3 серии, което за мен няма никакъв смисъл. Явно се опитали по някакъв начин да го, нали, да... Не знам каква ми е била целта с да променят именно само на едното упражнение серията. Периодът, който вие трябва да почувате между сериите, трябва да е от 30 до 45 секунди. И бих препоръчал на всеки един от вас, който може, нали, който му е възможно, първата серия с 1 кг, примерно 20 кг, втората серия увеличаваме с 2,5 кг или 5 кг и така увеличаваме до края на упражнение. И също така видях в този сайт, че е описан неговия режим на хранене, който започва с... 2 цели яйца, 2 cups of oatmeal, което 2 cups са, мисля, че около 200 грама, даже и повече май. All these of cod, т.е. искате да ми кажа, че той започва от сутринта още с месо. Аз до сега нито един културист, който се състезава на Мистър Олимпия сцената, не съм виждал да започва с месо още първо хранене. Сами си направите извода колко е... колко е правилен този режим. Затова, че нямам точно достоверен план, реших да направя рецептата за любимите палачинки на скалата. Е, добре дошли в новата кухня на Зар Кораев. Днес ще правим повече. Да, бе. Да. Ще го... Ооо, режисерче.
Марко, долу. Ай. Трябваше да отида да взема тази папка. Хората са ми пратили някакви работи. Спок. Няма проблем. И какво прави? Снимате ли? Снимаме, да. А, добре. Продължавай, аз няма ми прича. Добре. Окей. Днес ще на... Какво ще я правим днес? Абе, къде е сценария? Кое? Сценария? Да. Ами... Какво снимаме въобще днес? Я ми живея като скалата. Ага. По-точно, нали, неговия начин на живот. Не е стрикно едно към едно. А до коя минута сме? Едитър, до коя секунда сме? Тека, гледам, още сме в началото. Ясно, да. Ходи, добре се справяш, продължай, няма проблем. Аз тук ще... Давай, да. Ти си. Добре. Днес ще направим именно палачинките на скалата. Преча? Не. Днес ще направим палачинките на скалата. Именно в палачинките ще слагаме... Добре, окей. Виж, режисерче. Ай, изчакаме малко, само да запишем тази цена. И продължаваш с твоето си хапване, окей? Ще слагаш ли ванили? Да. Давай. Аз отивам да снимам вафлите. Супер. Продължавай също го. Рецептата за палачинките на скалата е следната. Едно и една четвърт брашно. Две лъжици захар, две лъжици бейкинг паудър, супена лъжица сол, едно яйце, 1 cup milk, 1 tablespoon, което е, нали, супена лъжица cooking oil, и ако желаете банан, обаче ние няма да слагаме банан. Ма ние имаме банан. Ама ние няма да слагаме банан. Не, не, не. Там ми показва. Не, нека да не. Там ми показва. Гледайте ме, в очите ме гледайте, в очите. Мале, гледай, тук. Бау, електро. Знаеш ли какво друго нямахме в предния апартамент? Какво? Голям тиган. Ооо, да. Първото нещо, което купихме, беше... А? А? Какво ми станат тия палачинките? Няма такъв вариант. Проблема е в тигана, не сме. А как ще го бърнем, има ли? Нима не сме купили дърва. Айде, че огладнях! Ти пък къде сме? О, Боже Господи, това не мисля. Моля да ни извините за причиненото неудобство. Поздравяваме ви с тази песен и този танк. Всъщност, те са малко по-малки заради големия ни тиган. Но, ако трябва да направим снимка до снимка... Същото ли е? Харесват ли ти? Изглеждат меки, пухкави... Дай да пробвам. Това? Най-хубавата ще ми дадеш. Не, дай някоя по-хубава. Сега сигурно се питате, добре, може ли да ми обясниш каква е идеята на това видео? Идеята е да извлечем единствено и само най-важното, което е да си организираме времето. Скалата е успял да стигне до това ниво. Не само с неговите таланти, че е добър актьор, а и отделно от това, че си е организирал времето по правилен начин. Тъй като нямах точните данни за това как, кога и по какъв начин, дали, с точност живее скалата, реших да използвам информацията, която имам. И тя е следната. Ние знаем, че той става в 4 часа и че той се храни 6-7 пъти на ден. И именно с тази информация аз се опитах да живея и да направя режим по нея. Сутрин ставане в 4 часа. Второто нещо – тренировка. Аз лично комбинирах кардиото и силовата тренировка в едно, тъй като няма възможност да ходя 2 пъти на ден. След това първо ядене. Като реших, че за един нормален човек да се направи яденето, да се храни без да бърза за някъде, ще отнеме около час. Така че един час хранене. Вече е станал 9 часа и ето къде започва нашия ден.
тъй като аз не съм актьор на толкова високо ниво. Съм участвал само в няколко сериала. Сериал. Реших, че докато той отива да снима, аз ще снимам именно тази част. От 9 до 11 снимане на видео или обработка. От 11 до 12 часа второ ядене. От 12 до 2 часа работа. От 2 часа до 3 часа трето ядене. От 3 до 5 отново работа. От 5 до 6 четвърто ядене. От 6 до 7 малко свободно време. От 7 до 8 пето хранене. Като именно този график е според моите нужди. Кога да тренирам, кога да работя. И се опитах да се вместя в 5 хранения спрямо моите хранителни стойности, които аз трябва да приемам. И тъй като нашия ден започва много рано, в 4 часа, ние трябва да сме в леглото от 9 до 10 часа максимум. Но именно този лайфстайл смятам, че е доста удачен, ако не го следваме именно по начина, по който той живее. Смятам, че трябва да се фокусираме главно върху едно нещо и то е да се организираме. През цялата седмица знам кога, къде, защо и как всичко трябва да се случи. И в края на деня аз знаех, че съм свършил нещо. Така че надявам се именно с това видео да ви мотивирам да си организирате времето, да си храните правилно и да работите едновременно. Да се трудите върху вашите мечти, да се трудите и да успеете именно това, което искате да осъществите. Ако ви е харесало видеото, харесайте видеото. Малко по-странно видео тази седмица, но доста време исках да го запиша. Има това видео. Хем да бъде забавно, но едновременно да има смисъл. Не исках да правя видео, където се опитвам да ям като него с 6000 калории. Пределно ясно, че няма как да ги изям. Исках да направя нещо позитивно. С това надявам се да ви мотивирам и следващия петък. По-чисто е по-лесно с помощта му е чудесно. Ей хора, аз не знам дали гледат страшен филм, ама по принцип тук всички знаем какво се случва. Дали закъсваме с колата и повече не ме виждате. Само не забравяйте да се абонирате.